Стотици милиони източени с фалшиви ТЕЛК решения в цялата страна. България навлиза в пика на грипната епидемия. Вече над една трета от страната обхваната. Къде ще бъдат затворени училищата? Рецидивист преби възрастна жена в дома й за 35 лева. С едната ръка пуши устата, другата удря по глава, по чело, по нос, навсякъде. Пустинен рис се разхожда в центъра на Пловдив. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте, понеделник. Стотици милиони източени с фалшиви ТЕЛК решения и то в цяла България. Престъпната схема е разкрита при акция на прокуратурата и МВР. Едно фалшиво решение от ТЕЛК струвало между 600 и 2500 лева. Ивомира Пехливанова по водещата ни тема в понеделник. Какво още успя да разбереш? Слушаме те. Здравейте, проверяващите са се насочили към тези региони в страната, в които броят на инвалидните пенсии е най-висок. Близо 30% от всички получавани пенсии са инвалидни в области като Силистра, Разград, Габрово, Монтана и Видин. По време на акцията са били разпитани близо 200 лица и са били претърсени домовете на предполагаеми посредници, където са открити лични карти и празни бланки за ТЕЛК. Все още обаче няма повдигнати обвинения във връзка с измамите. Хората, които най-често прибягвали до измамите, са безработни и живеещи в бедни райони без поминък. Около 70% от лицата, с които се разговаря, не знаят от какво са болни. Не знаят какви документи трябва за ТЕЛК, с какъвто разполагат. Това са хора, които получават инвалидни пенсии. Имаше такъв случай, в който жена, която е с 93% слепота, работи като шивачка. Голяма част от епикризите били с едни и същи диагнози, изписани в тях твърде общи симптоми. Като болки в кръста, високо кръвно, болки в колената, световъртежа. Всеки средностатистически човек има тези симптоми. В Силистра действала цяла мрежа от посредници. Не само последните две седмици, десетки случаи, когато никой не ходи никъде, минават едни посредници, получават по 600 лева и директно си носят необходимите документи. И съответно се получават едни инвалидни пенсии и човека си живее добре. Сред посредниците е и бивша кметица на Силистренско село, чийто дом също е сред претърсените. Бяха намерени стотици, да не кажа, че вървят и към хиляди всякакви документи. Последните данни показват, че всяка четвърта от новоотпуснатите пенсии у нас е за инвалидност, а в някои населени места това е всеки трети пенсионер. През 2018 година за този вид пенсии са извършени разходи в размер на 1 милиард и 566 милиона, това са само за пенсиите, които са за общо заболяване. Като се добавят и другите инвалидни пенсии, сумата нараства на 1 милиард и 700 милиона, което е ръст с над 8%. Поне половината от тези инвалидни пенсии отиват в хора, които те са реално здрави. Резултата е, че едни огромни суми, стотици милиони, не стигат до реалните хора, които имат нужда от тези пари. Все още няма задържани за измамите. В следващите дни предстои да бъдат повдигнати обвинения. През следващите месеци ще бъдат проверени и други области в страната, дори броят на получаваните инвалидни пенсии там да не е толкова висок. Информация на Ивомира Пехливанова. Благодарим. Пикът на грипната епидемия се очаква през тази и следващата седмица. Нови 4 области обявяват епидемия. Добрич от днес, а от утре Пловдив и София област, както и Варна. В момента 593 училища са в грипна ваканция. Но и не само това, вече има случаи на усложнения. Всичко по темата сега от Благоев Бекриев. Слушаме те. Здравейте! В момента от грип боледуват 100 000 българи, което е по-малко в сравнение с миналата година. За сметка на това обаче лекарите отчитат усложнения не само при възрастните пациенти, но и сред млади жени и мъже. Тук в Пловдив, където от утре до края на седмицата ще бъде обявена грипна епидемия, има вече 2 смъртни случая след пневмония. Дали става дума за усложнение след грипа, попитахме здравните власти. Починалите са жени на 40 и 42 години. Те са постъпили в клиниката по пулмология в крайно тежко състояние. И въпреки усилията, лекарите не са успели да спасят живота им. Става дума за пневмонии, които са резултат на други заболявания, но в момента проучваме на какво се дължат тези пневмонии. В смисъл, дали се дължат на грип. Често грипът протича с усложнения.
и ненавременното лекуване може да е фатално, предупреждават лекарите. По-засегнатите групи са младите хора, там са и повечето осложнения. При малките деца прави доста възпаление на ушите, отити, тежки. А при по-възрастните, особено при млади, здрави мъже в видимо добро състояние, пък се развиват сравнително бързо тежки вирусни пневмонии. Грипът създава сериозни проблеми и за бизнеса. В този шивашки цех работят 90 души. 10% от тях са болни от грип. В петък бях вече пред грипно състояние. Трябва да се работи, което не е редно. Не е редно. Един като кихне става страшно, защото сме в едно затворено помещение. И нещата веднага се отразяват на околното. В помещение от 200 квадратни метра една до друга работят 40 шивачки. За да не се заразят, на всеки 2 часа проветряват и превантивно пият чай, защото на изпълнението на нормата ще се отрази на заплатата им. Болничния влияе на заплатата. А отсъствието на всеки служител е финансово неизгодно за работодателя. Освен, че трябва да плаща болнични, ще трябва да погасява и неустойки за забавените поръчки. Всички тия неща, които ги изредихме, те водят в края на краища до загуби. Тоест, по-малко оборот през дания месец, по-малко приходи. За сега в Пловдивско предприятията не отказват поръчки, но дават по-дълги срокове за изпълнение. За да наваксат забавянето в работата си, някои фирми ще работят извънредно в почивни дни. Лекарите очакват следващите дни грипната вълна да обхване и други области на страната. Информация на Благоя Бекриев. Благодарим. Прокуратурата прекрати разследването срещу бившия транспортен министър Ивайло Московски за смъртта на 4-годишния му син. Детето загина преди година при инцидент с моторна шейна, управлявана от Московски. Според магистратите, катастрофата е случайност и бившият транспортен министър не носи отговорност, съобщава сега. В постановлението на прокурора по случая се казва, че няма данни за престъпление. От прокуратурата потвърдиха тази информация, но отказаха коментар. Шофьор помете 7 паркирани коли след гонка в София. Една от версиите, че мъжът е бил преследван с цял обир, а полицията издирва извършителите. Резултатът – много нерви, сериозни материални щети и всичко за инцидента сега от Наталия Гирджикова. Този репортаж ще видим след малко. Сега продължаваме с други теми. Спор и разминаване във версиите с вчерашния инцидент, при който пътен полицай беше леко ранен в ръката, а 33-годишен мъж задържан заради агресия към униформения. Това се случи в столичния квартал Дружба. Съпругата на арестувания ни показа видеоклип, като твърди, че агресията всъщност е била от полицаите към тях. Моя полица е Марко Пътник. Полиция личните карти бъдете. Личната ви карта, господин председател. Моя полица е Марко Пътник. Полиция, личните карти ми дайте. Чакам личните карти. Добре, ще я дам. Представете, ако обичате. Добре. И да ме снимате. Време не помете. Не ме снимайте. Не я снимам. С този клип Зоран и съпругата му Мария оспорват думите на полицията. Според тях агресията не дошла от 33-годишният мъж, а от служителя на пътна полиция. Просто е излезна от колата и почна да налита към мене с ръцета, с намерение да ме фана за кръста. Аз. Но когато ме фана за кръста, то не знам, подлизна ли се, падна ли, спъна ли се, какво стана, не знам, падна на земята, ожули си ръцете. Почах постоянно да казвам, помощ, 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 помощ. Не ме блъскай! Кой е блъска? Не, че така ти не ме блъскай! Вие ме блъскате, бе! Абе, вие ме блъскате, бе! Абе, вие ме блъскате, бе! Пусти, бе! Абе, пусти! Ще ви дам, бе, чакай! Давам га! Давам га! Давам! Не ме интересува! Давам га! Не, не ме снимай! Не, не снимам! Кой снимам? Не ме снимай! Не ме снимам, бе! Не я снимам, бе! Кой снимам? Давам ви лично така! Мъжът снимал патрулката, за да подаде жалба срещу полицаите. По думите му, те го принудили да признае, че ударил автомобила на негов съсед. И именно по тази причина пътните полицаи се озовали на адреса в квартал Дружба. Те ми казаха, ела да попълнеш декларация за извършено ПТП. Викам, няма да попълна тази декларация, защото няма никакво ПТП. Еми добре, тогава ще напишем, че си напуснал ПТП-то. Ама хора, аз съм викам пред вас, викам, говоря с вас, как съм го напуснал ПТП-то. Той не снимаше лица, той не снимаше самия полицай. А самия полицай започва да го блъска към онази кола бялата. Свидетел на всичко това станал и Радослав. Момчето не го е докосвало дори с пръст, опитвайки се да го свали на земята. Полицаят се подхлъзна в една локва. Аз бях на не повече от 1 метър от тях. От МВР отказаха коментар, докато тече разследването на случая, но остават на позицията, че Зоран проявил явна агресия и е посегнал на полицай.
Нека да видим сега тези 7 паркирани ударени коли след гонка в София. В тъмнината чух зверския трясък. Сюжетът като от филм се разиграва през нощта срещу неделя. Сотира един от очевидците на инцидента. Тишиха младежи, които се биеха зверски. Един младеж падна на пътя, други дама го гонеха и крещеше: не ме бийте, не ме убивайте. Автомобилът, управлявано от 22-годишния шофьор, е идвал от булевард Тодор Каблешков, завивайки по улица Луи Айер, вероятно с висока скорост помита 7 автомобила. По данни на полицията са му направени проби за алкохол и наркотици, които са отрицателни. Пред полицията шофьорът обяснил, че докато изчаква в колата приятелката си, към него приближили 4 непознати. Мъжът потеглил рязко с колата си и помел паркираните автомобили. След това бил настигнат от непознатите, които го обрали и набили. Една от сериозно пострадалите коли при инцидента е на колегата ни Мия Димитрова. Цялата му предница е смазана, брони, калници, радиатор, решетки и така нататък, всичко беше помляно. Щетите, които има по автомобилите, са със сигурност щети, които не са станали след шофиране с 30 или 50 км в час. От опита ми смятам, че скоростта е била над 70 км в час. 22-годишният шофьор ударил колите е със съставен акт. Опитите ни да се срещнем с него удариха на камък. Моля ви се! Може ли само да ви попитам? Не, ако търсим Николай... Полицията разследва случая с грабежа, а виновният шофьор има застраховка гражданска отговорност. Застраховката гражданска отговорност изплаща до определен лимит, който в случая е доста висок, 2 милиона лева от едно събитие. Не винаги покрива пълната загуба, но ще, според мен, обезщетенията ще бъдат много близки до това, което наистина са претърпяли като загуба увредените лица. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Крадец се нахлу в дома на самотна 83-годишна жена и я преби заради 35 лева. Това се е случило в град Гурково до Стара Загора. Жената е в болница с сериозни наранявания, а нападателят се оказа рецидивист, който наскоро излязъл от затвора. 83-годишната Иванка живее сама в къщата си в Гурково. Снощи, малко преди полунощ, чула шум. В този момент в стаята на възрастната жена нахлул нападател и започнал да я бие. Не можа да реагирам нищо. И почна да ме би. Пуше в устата, с едната ръка пуше в устата, с другата удря по глава, по чело, по нос, навсякъде. Агресията на мъжа обаче не спряла до тук. Тук, после като ме е прехвърлял вече, като ме фана за дрехата, ме хвърли до печката на 2-3 метра. И тогава се вече почна да ме рита отзад по гърба. И по едно време, като му се бори на земята, рита и сега не помня как съм станала, дай вика парите. Нападателят преровил стаята и намерил в едно от чекмеджетата 20 лева. Тогава извадил нож и поискал още пари. Дай вика портмонето. Портмонето ми беше и там. Отидах, извадях, взех портмонето, 15 лева имаше там и му ги дадах. Отвори ми вика вратата да изляза и излезе толкова беше. Шостая майка се и ще намерил да го убита. Какво ще коментират, да го съдят, да го убиват, когато искат да го правят. Защитаваме ги, нали? Само права без задължения. След подадения сигнал, 40-годишният нападател Колю Рашев е задържан. Той е хванат в момент, в който пазарувал в магазин в град Гурково, вероятно с откраднатите пари. Мъжът е с множество присъди зад гърба си. Последно е излязъл от затвора преди 2 месеца. Сега го чака ново обвинение и нов процес. А съседи на възрастната жена споделят, че и те самите са ставали жертва на крадци. Влизали в дома и на Георги. Нарка, иди, тук сяда и каза, дай ми пари, нямам ляп. Аз де да ги взема, викам, аз съм пенсионирал свой 15 лева пенсия, взема. Прибитата възрастна жена е настанена в неврохирургия в Стара Загора. За новините на Нова, Георги Манев. Вандализъм в молитвен дом. Мъж изпочупи с камъни прозорци на Софийската синагога. Нападението е извършено посред бял ден, в събота, по време на празника Шабат. От полицията съобщиха, че е задържан 35-годишен мъж, заподозрян за вандалски акт. Изясняват се мотивите за това деяние. Бившият депутат от ГЕРБ Живко Мартинов в столичното следствие заради Суджук Гейт. Повече от 4 часа бяха нужни на Мартинов и адвокатите му, за да се запознаят с всички материали по делото. Бившият депутат ще отговаря за изнудване. И по-конкретно, че в периода от януари 2012 до януари 2013 в Добрич е принудил бизнесмен да му предостави 4 тона суров суджук,
30 кг филе елена и 30 кг телешка пастърма под предлог, че са за премиера. Според прокуратурата не е установено пратката да е достигнала до Бойко Борисов. След скандала Мартинов се отказа от имунитета си и напусна Народното събрание. Чисто житейски не мога да разбера защо, ако искаш нещо от някой, няма да, например, да му вземеш пари или имота, ми ще искаш едни 4 тона суджук, което после какво ще го правиш, не е ясно. Това е някаква конструкция, която е невероятна случая, но явно това не е нивото, с тези неща се занимаваме. Ние днеска направихме страшно много доказателствени искания. Представихме документи, поискахме свидетели да бъдат разпитани, защото днес на практика ние за първи път показваме нашата гледна точка. При един внимателен прочит това дело може и да не влезе в съда. Канадска компания обяви, че разполага с 150 000 декара земя за производство, обработка и износ на канабис от България. Новината съобщи сайта Дневник. В същото време институциите у нас категорично отричат канадска фирма да има необходимите разрешения, но сега Златина Захирова с още информация по тази тема. Здравей! Здравейте! Името на канадската компания е International Cannabis. През последните дни на 2018 година съобщават на сайта си, че са на финалната права да придобият друга фирма, Balkan Cannabis. Тя пък има 50% от активите на българско дъщерно дружество. То пък вече има лиценз за обработка и производство, както и износ на индустриален коноп и на марихуана за медицинска употреба. Останалите 50% са на, цитирам, виден лидер в българския бизнес. Името за сега е неизвестно за нас. В публикацията на Дневник се цитира презентация на фирма Balkan Cannabis, един от холдингите на International Cannabis. В презентацията били посочени координати на площите, където да започне работата за преработването на конопа за различни индустрии. Мястото е в индустриална зона на Монтана. Очаквано работещи в района не подозираха за бизнес възможността. Абсолютно нищо не знам. Някой да е идвал да оглежда терена? Не. Случайно или не, часове след публикацията на Дневник на сайта на International Cannabis, документът с презентацията с планове за бизнес с канабис България не можеше да бъде отворен. Според извадка от презентацията обаче, лицензът на българското дъщерно дружество на фирмата е 99% за индустриален коноп и 1% за медицинска марихуана. От Здравното министерство уточняват, че у нас канабисът попада в списък с растения и вещества, забранени за производство, преработка, съхранение, внос и износ. Освен в, цитирам, ограничени количества. Законът казва в ограничени количества, не казва колко много са тези ограничени количества. Очаква се, че това количество би трябвало да е точно ясно описано. Ако има лиценз, то трябва да е точно ясно описано. Колко е сега? Колкото до лиценза, според българските власти, канадска фирма няма необходимите разрешителни за работа с канабис у нас. От Земеделското министерство посочват, че в страната има общо 18 разрешителни за отглеждане на индустриален коноп на площ от около 4000 декара. Много по-малко от 150 000 декара, с които International Cannabis твърдят, че разполагат. Не на последно място, теоретично разрешителните лицензите биха могли да са на името на българското дъщерно дружество. То обаче не е назовано. А до момента на излъчването на репортажа не получихме и отговор от International Cannabis. Няма ограничения да се, произвежда. Ограниченията са, че не може да се преработва. С настоящото законодателство няма как да го получат като разрешение. Мисъл, могат да го отлежат в България и да го изнесат в чужбина и там да го, преработят. От International Cannabis цитират и данни на Световната банка, че българската почва е плодородна и давала отлична възможност за култивиране на индустриален коноп. Кметът на Пловдив Иван Тотев с първи коментар на прокурорската проверка за това как са похарчени милионите за откриването на Европейската столица на културата. Според отчета на организаторите, сцената и програмата във вечерта на откриването са стрували над 2 милиона лева с ДДС. Сега трябва да стане ясно дали парите са дадени правомерно. Според Иван Тотев, тази проверка ще помогне да спрат спекулациите по темата и да се изчисти името на фондацията. Той е категоричен, че вечерта на откриването е историческо събитие за града. Нека да се направи проверката на 30-ти ден, да видим какъв е резултата и оттам нататък да кажем: приятели, затваряме страницата, айде да гледаме позитивно, и ако някой пак вземе да ми се изказва, още няма да му обръщаме внимание. Нито една от хулите, които чухме от различни знания и незнания герои в предишните ни преди откриващото събитие, нито един от тях не можа да повлияе на настроението на пловдивчани да дойдат на центъра.
Апартаменти вместо подкуп са били поискани първоначално от бизнесмена Александър Ваклин. Това стана ясно по време на делото за подкуп срещу бившето ръководство на район Младост. Какво още се случи на заседанието, това разказва Десислава Георгиева. Сме си вкъщи вече, така че сме красиви и хубави. Десислава Иванчева и Биляна Петрова бяха посрещнати от симпатизанти в спецсъда. Това е война в крайна сметка с прокуратура. Основното оръжие на прокуратурата в тази война – Александър Ваклин. Бизнесменът, от който се твърди, че Иванчева и Петрова поискали 500 000 евро. Докато водил преговори с посредник, бизнесменът пресметнал, че парите за подкупа са толкова много, че ще му стигнат, за да смени изборната система у нас. Става ясно от специалните разузнавателни средства по делото. Казах, че с медийна кампания може да се промени обществената нагласа, и оттам депутатите да преценят дали сегашната система за избор на районни кметове е целесообразна. Аз не съм казал, че аз ще го направя. Казах, че може да се направи. Ваклин вече е бил кандидат за депутат. Не помни от коя партия и коя година. Не помни и разговора с неизвестен строител за 15 000, спецпрокуратурата и случая Иванчева. Темата на разговор е съвсем друга. Разговор е много дълъг, около 10 листа от специалните разузнавателни средства и е с подобна тематика, като казуса, който е в съдебната зала днес. Той твърди, че на него са му искани 15 000. Не твърда нищо. Изглежда, че те ме различни материали, но това, което ние сме видели, е просто прокуратурата и 15 000. За какво става въпрос? Как ще я оправят с тези пари? Кой кого ще оправи? Става ли ясно? Не. Ясно е, че Иванчева и Петрова са обвинени в получаване на подкуп в особено големи размери. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Сега здравеопазване и недоволни пациенти, които ще съдят Видинската болница заради редица нередности в отделението по хемодиализа. В началото на октомври миналата година, след авария в системата, там почина пациент. Случаят провокира редица проверки, но с още информация Биляна Борисова от Видин. Около 30 пациенти идват тук за тази врата в хемодиализата във Видин за животоподдържаща процедура. Част от тях ще заведат съдебен иск срещу болницата заради редица нарушения, констатирани от Изпълнителната агенция Медицински одит. Правителството и Министерство на здравеопазването трябва много здраво да стъпат и да видят проблема ни и да го решат. Проблемите, които пациентите виждали, се потвърдили и от проверката на Изпълнителната агенция Медицински одит. Един от тях – локомотивен машинист и радиотехник, поддържали животоспасяващите апарати в отделението. Естествено, че не притеснява. Това е такива хора, които не са обучени, които нямат нужната квалификация, не може да управляват тези апарати, от които не зависи живота. Друга опасност, описана в одита. Голяма част от пациентите и персонала не били вакцинирани срещу хепатит Б. Те работят с нашата кръв, могат да заразят един друг или и вкъщи може да си занесат тази зараза. Според директора на болницата, липсата на имунизации на персонал и пациенти е заварено положение от предишното ръководство. Приключвам процедура за доставка на лекарствени продукти, за които нямаме сключен договор, и ваксината срещу хепатит Б е включена и вече ще може да бъде приложена. А за техниците, които поддържат апаратите, директорът няма притеснения за техните компетенции. Няма институция, която да провежда специализирано обучение, което да е изискване на медицински стандарт по диализа или на някакъв друг нормативен документ. От Здравното министерство също следят отделението отблизо. Ако някой е виновен, ще се понесе наказанието. След това е ясно. Никой няма компромиси с безопасност на болните хора не се правят. Пациентите обаче са категорични, че ще съдят болницата. Те ни използват, употребяват ни като салфетка за еднократно употреби и ни захвърлят. Е, това е истината. От болницата заявиха още, че ако няма обжалване до 3 месеца, в отделението ще бъдат доставени 7 нови апарата за хемодиализа и 6 диализни легла. Заради лошите условия в отделението по хемодиализа във Видин, една четвърт от пациентите в областта пътуват на диализа в Монтана. Миляна Борисова от Видин, благодарим. А търговците на горива отново са готови за протест, плашат с блокада на границата. Поводът – промените в закона за горивата, които въвеждат по-строг регламент за бензиностанциите. Въпреки че миналата седмица по тяхно настояване ресорната комисия в парламента одобри отлагането на спорните промени, малките вериги продължават да не са доволни.
настояват в сряда парламентът окончателно да оттегли текстовете. Вносителят Емил Димитров да понесе политическа отговорност. Днес Димитров не коментира темата. В същото време големите вериги са категорични, че отлагане не трябва да се допуска. Сивият сектор бил в размер на 1 милиард лева. Несериозно е по този начин да работи законодателя. Така че Емил Димитров да си поеме отговорността. Ще се постараем да бъдем ефективни. Ако трябва, ще затваряме граници. Малко сметката не излиза. Само ние да бъдем в сивия сектор. 1 милиард лева. Това е абсолютно невъзможна опция за калкулиране на тази сума. Това означава, че всеки божи ден трябва да има контрабанда на 3 милиона литра. Тереза Мей обяви плановете как да бъде разблокирано споразумението за Брекзит. Пред депутатите в Лондон премиерът на Великобритания каза, че отново ще се преговаря с Брюксел. Предстоят и разговори за границата между Ирландия и Северна Ирландия. Това е най-спорната точка от сделката. Мей практически се отказа от идеята да спечели на своя страна опозицията. Планът явно е да опита да убеди тези от консерваторите, които гласуваха срещу споразумението, да променят позицията си. За целта ще е нужно предоговаряне на най-спорният аспект от сделката – безсрочната гаранция, с която Брюксел се подсигури, че няма да има твърда граница между Ирландия и Северна Ирландия. На първо място има широко разпространени притеснения, че страната може да излезе от Съюза без споразумение. Всички партии в парламента са против това. Някои искат правителството да им гарантира, че няма да стане. Трябва да сме честни с британския народ. Единственият начин да го избегнем е този парламент да одобри сделка с Европейския съюз. Правителството се опитва да постигне това. Определиха датите за решаващи вот в Гърция. Преспанското споразумение за новото име на Македония ще бъде гласувано в четвъртък. Смята се, че премиерът Алексис Ципрас е осигурил необходимите 151 депутатски гласа, за да бъде ратифициран договора. Но изходът ще зависи от вота на независимите депутати и отцепници от други парламентарни групи. Управляващата партия Сириза няма достатъчно народни представители, за да одобри преспанското споразумение без чужда помощ. Много гърци не са съгласни с новото име Северна Македония. С нощи десетки хиляди протестираха в Атина срещу договора, като се стигна и до сблъсъци и ранени. Македония е една и тя е гръцка. Няма как да има две Македонии. Истината е, че не може една славянска нация да се кръщава македонска. Това е гръцко име. Техният език също не е македонски. Израел нанесе удари по ирански цели в Сирия. В официално съобщение израелската армия обяви тази нощ, че е нанесла удари по части на гвардейците на иранската революция в Сирия. Според Сирийския център за наблюдение на човешките права, при израелските въздушни удари са загинали най-малко 11 бойци. Поразени са складове с оръжие, тренировъчни лагери, а също и обекти на противовъздушната отбрана на Сирия. В неделя израелската армия е прехванала ракета, изстреляна от сирийска територия. Геновев, тук ли почваме? Главна политика да удреме по иранските позиции в Сирия и да удреме всеки, който удре по нас. Тази политика не се променя, независимо дали съм в Израел или съм на историческо посещение в Чад. Тя е постоянна. Една от големите теми на 21 век. Ножицата между богати и бедни в световен мащаб се отваря все повече, бие тревога хуманитарната организация Oxfam. В навечерието на Световния икономически форум в Давос, Швейцария, тя представи своя доклад за богатството и бедността. Концентрацията на богатство се увеличава със всеки изминал ден. Оказва се, че 26 души разполагат с толкова пари, колкото и 3,8 милиарда души, които се водят най-бедни на планетата. Най-богатият човек в света, Джеф Безос, е натрупал богатство на стойност 112 милиарда долара само за миналата година. В същото време бюджетът за здравеопазване на Етиопия е 1% от неговото състояние. И още от данните на Oxfam. Миналата година богатството на милиардерите се увеличавало с по 2,5 милиарда на ден, достигайки 900 милиарда долара ръст на година. В това време състоянието на половината, най-бедно население на планетата, се е свило с 11 на 100.
още за данните сега от нашия колега Александър Андреев от Deutsche Welle. За последните 10 години броят на милиардерите почти се е удвоил. 26-ма милиардери притежават богатство колкото цялата по-бедна половина от човечеството. Звучи наистина шокиращо. В доклада има още числа и констатации, над които световните лидери в Давос на всяка цена трябва да се замислят. Например, че бедността особено мъчително засяга жените и момичетата. В световен мащаб мъжете притежават 50% повече от жените, а самите жени безплатно се грижат за деца, възрастни и болни, дейност, която годишно би струвала 10 трилиона долара. Изпълнителната директорка на Оксфам, Уини Бианиима, бие тревога, че светът има нужда от спешни инвестиции в образованието, здравеопазването и социалната осигуреност, за да се победи бедността. Аз съм в Давос, за да кажа на правителствата по света да се заемат със своите отговорности. Имаме нужда от по-справедлива данъчна система. Трябва да се облагат с данъци богатите и събраните пари да се използват за обществени услуги, от които хората се нуждаят. Да, по-справедливо данъчно облагане и пресушаване на данъчните оазиси. За това Оксфам има право. Но изводите в доклада не бива да се възприемат безкритично. Германският икономист Андреас Пайхъл твърди, че бедността в световен мащаб не нараства, а дори намалява, благодарение на трайния икономически ръст през последните години. Абсолютно не е вярно, казва Пайхъл, че бедните обедняват, понеже богатите стават все по-богати. Според него съществува цяла световна индустрия, която се изхранва от новините, че положението се влошава. С две думи, несправедливостта нараства, но бедността намалява. Оксфам са напълно прави, че богатството по света е разпределено крайно несправедливо и че трябва да се воюва срещу бедността. Но тази добра кауза не бива да се защитава с отчасти съмнителни средства. Информация на Александър Андреев от Deutsche Welle. У нас криза за акушерки. Родилните отделения в страната изпитват остра нужда от хиляди специалисти по родилна помощ. Превръща ли се акушерската професия в изчезващ вид? На бабин ден, сега от майчин дом, Марина Малашева. Марина. Майчин дом е болницата, в която по традиция се раждат най-много бебета. Тук работят и най-много акушерки, малко над 200. Поне за сега лечебното заведение се справя с кадровия дефицит. Но това е благодарение на акушерките, които макар и в пенсионна възраст продължават да работят тук. Последното десетилетие акушерката Надежда Христова посвещава на новия живот. Винаги съм знаела, че искам да се занимавам с медицина и по-специално с акушерство. Моята прабаба се е занимавала с това и аз смятам, че го нося в кръвта си. Аз лично се виждам в бъдеще да продължавам, да. Специалистите като нея обаче стават все по-малко. Заради ниското заплащане много от тях напускат страната или избират друга професия, а пациентите не ги винят за това. Специално в България не се цени труда нито на лекарите, нито на акушерките, за съжаление. По данни на НСИ, през 2017 практикуващите акушерки в България са малко над 3200. Сериозен е недостигът в областите Разград, Перник, Ямбол и Видин. Най-много са специалистите в София. В майчин дом, например, 40% от акушерките са в пенсионна възраст. Тук има акушерки, които имат 45 годишен трудов стаж. Когато аз съм се раждал, те са започнали своята кариера тук. Една от мерките, които държавата ще вземе, за да се справи с кризата, е да увеличи приема на студенти в специалността. Здравното министерство ще се опита да спре теча на кадри и с по-високи заплати. Може би не навсякъде ще успеем, но поне большинството болници сигурно ще успее. На по-добро се надява и акушерката Николина Пълова. В професията е от 41 години. В момента, в който се почувствам, че не мога да си върша нещата, както бих искала аз да ги върша, няма да оставам. На бабин ден тя получи и най-високата оценка за работата си. Заедно с гинеколога доктор Веселин Дяволов заслужиха отличието Златни ръце, което болницата връчва традиционно на свои служители. За новините на Нова, Марина Малашева. Десетки спортисти и почитатели на българския футбол отдадоха последна почит на Иван Вуцов. Поклонението беше в националния стадион Васил Левски. Вуцов почина в петък на 79 години. Като футболист национал той участва в световното първенство в Англия през 1966. А като треньор на българския отбор успява да класира националите ни на световните финали в Мексико през 1986 година.
Изключителен човек беше и като треньор, и като ръководител. Това е първия човек, който ме взе от юношите в мъжкия отбор на Славия. Преди много години. Това никога няма да го забравя и сигурно може би, ако не беше той, нищо нямаше да има, нали, говоря от моята кариера. Нито четвърти света, нито Славия, нито Левски, нито ЦСКА, нито нищо. Той е епоха в нашия футбол. Последните 40-50 години футболиста, треньора, ръководителя, който е оставил най-ярка следа. Мисля, че българският футбол загуби една от най-големите си светли личности. Беше човек, който с амбиция винаги беше на ногти да може да спечели. Еми звездния отбор, горе, нали, да кажа, Гунди, да кажа на Котето, отиде си Павката, Меци, сега си имат и треньор. Първото пълно лунно затъмнение за тази година беше наблюдавано от милиони ентусиасти по целия свят. У нас пълното затъмнение беше около 20 минути преди 7 сутринта, но много хора не го видяха заради облаците. Лунното затъмнение не беше обичайно. Естественият спътник на Земята изглеждаше по-голям, защото сянката на планетата падна върху него в момент, който почти съвпада с перигея на Луната или точката от нейната орбита, в която е най-близо до Земята. В десетки държави по света гледаха явлението. Най-добре се виждаше то от Северна и Южна Америка, като в популярната сред астрономите дестинация Чили. Не бях гледала такова затъмнение и ми беше много интересно. Покрай това явление научих за една вечер повече за Луната, отколкото знаех до сега. В Рио-де-Жанейро обсерваторията се изпълни с хора от всички възрасти, които искаха да видят затъмнението и червеникавия цвят на Луната. Много е забавно. Мисля, че е отлична идея, че пуснаха свободен вход, за да могат хората да видят явлението. Единственото неприятно е, че има доста облаци, но се радвам, че дойдох. В Съединените щати дават колоритни имена на явление като снощното. Според американците в небето имаше супер луна, защото беше в фаза на пълнолуние и близо до Земята. В същото време имаше и вълча луна, защото това е януарско пълнолуние. А освен това имаше и кървава луна, защото цвета на спътника беше червеникав заради затъмнението. Някои я наричат супер вълча, кървава луна. Аз се ограничавам само с наблюдението на явлението, което винаги е интересно. Много българи също чакаха с интерес небесното явление и го запечатаха. В рубриката «Моята новина» получихме десетки снимки на лунното затъмнение. Ако сте го пропуснали, следващото такова явление ще е след 3 години и половина. Нещо любопитно, но и не съвсем безопасно от Пловдив. Дива котка по улиците. На кадри, разпространени в социалните мрежи, се вижда каракал, наричан още пустинен рис, който се разхожда по оградата на къща в центъра на града. Оказва се, че животното е избягало от дома си през терасата. След кратка разходка, каракалът се прибрал без проблеми. Това не е първото бягство на риса. Преди няколко месеца стопаните му отново го издирвали с часове, след като избягал през отворения прозорец на апартамента, който обитава. Чудесен домашен любимец. Сега да кажем, че има новини около Левски, освен че се продава и още нещо ново. Какво е то? Да, здравейте. Само за 4 дни Левски се здоби с нов управителен съвет, нов изпълнителен директор и днес с нов треньор. Това е Георги Дерменджиев, който е най-успешният български специалист в последните години. Той изведе Лудогорец до 2 участия в груповата фаза на Шампионската лига и до 3 шампионски титли на България. А досегашният треньор Слави Шестоянович става селекционер на Латвия, така че можем да кажем, предстои също така на 6 март официално да станат ясни новите собственици на Левски. За тогава е насрочено и общо събрание. До тук следващите спортни новини от Емил Здравко след малко. И сега и прогнозът за времето от нас. Хубава вечер. Лека вечер и до утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.